Добър ден, здравейте! Знаем, че ви липсвахме. Inglourious Kunt се връща основно заради лоялната си аудитория. Въобще не е заради присъстващите тук, нито заради темата. Сега обаче да анонсираме темата. Оскари 2016. Ще направим коментар. Не толкова дълъг като миналата година, нашето най-първо предаване. Сегашният 30-ти епизод е юбилеен за нас. Юбилеен и за нашия обичлив приятел Влади, който наскоро навърши 30 години. Да му честитим. Нека да посветим този епизод и на него. Слоу клап. И заедно на студиото на Киров Хай-енд, освен с Влади Апостол Левски, сме с Димитър Дринов, дигиталната институция на операция Кино, сайтът, който все още функционира. И новото попълнение сред авторите на Operation Kino, и веднага решихме да я пуснем в подкаста, само заради кликбейт. Това е Маргарита Хранова, но кръстена от родителите си Христина Хинова. Здравей на тебе. Християна. Whatever. Куги ще те. Тук сме да си говорим за Оскарите, които минаха, бяха на 29 февруари. Това е само и само да се гаврям с Леонардо, че всъщност на високосна година може да вземе Оскар. И така, останете с нас. Може ли преди да си отвориш шата азака, че всичките са с лище в ръка? Да, и си виждам. Изглежда, че все едно сме се подготвили, което е смешно. Просто е смешно, хора. Добре, очевидно сме се подготвили, но аз се чудя откъде да започнем. Дали директно да изтресем коментар за Best Picture-а, или да започнем от най-важната категория на целите Оскари – мейкъп? Мейкъп. Джока. It's all about the makeup. Добре, да го кажем така. Доволни ли сме от раздадените Оскари? Може би институцията на проституцията, да кажа. Fuck it. Аз много исках Mad Max да обере всички награди. Смятам, че на всички ни е най-големият фаворит. Това е нашия Circle Jerk. Абсолютно. Не така нашия Circle Jerk, човек. Това беше обективно най-добрият трафил. Абсолютно, закономерен. И много се надявах да спечели абсолютно всички награди. Честно си казвам, до последно мислех, че ще спечели за режисура. Не се случи, взе 6 награди и доволен съм за това, което взе. Но, въпреки че той не спечели, смятам, че всеки един от победителите в съответните категории, в които Mad Max не спечели, беше топ избор тази година. Не е възможно да е топ избор. Ти си противоречив в момента. Не, имам предвид. Знаеш какво имам предвид? Че е окей. Човек. Ревенант слаб филм ли е, човек? Не е слаб. Смазващ филм е. Всяка една година, в която нямаше Mad Max, който да ни изпълни и като кино, и като фено. Защото Mad Max влияе на много неща. Той освен като кино и ни влияе на нас, на момчетата, да не казвам какво правим. И на момичета, аз водих толкова момичета и хрест. Въпросът беше, че Ревенант... Да извършиш геноцид над червенокожите. Не, Ревенант е смазващ филм и Оскара му за режисура съвсем не е незаслужен. Имаше по-заслужени, но няма да се забележи към това нещо. Става просто, че когато искаш да кажеш, когато постулираш мнението, че е имало по-заслужени, не мога да кажеш, че е било топ избор. Мога да кажеш, че е било окей, не се обиждат, не се чувстваш гадно, топ 3 избори. Не ти е лошо, не повръщаш. Да, имаш топ е... Но не е топ никога, избор. Когато сравняваш две произведения... Кажа, че топ. Абсолютно топ е. Никога, когато сравняваш две произведения, не мога да кажеш, това е... Spotlight не е топ избор. Spotlight е супер филм. Не, Spotlight не заслужаваше награда Оскар за най-добър филм. 2016. Защо? Случай, да. Добре, давай сега тогава. Чакай да чуем Християна, какво мислиш? Защо Spotlight, не, или по-скоро кой от другите искаше да бъде и защо той заслужава и защо Spotlight не е? Еми, аз също стисках палци на Mad Max, честно казано, защото ми беше изключително удоволствие да го гледам. Revenant също. Revenant е просто брутален филм, визуално прекрасен, невероятен. Не само визуално, хората обясняват, няма сценарии. Това са пълни простоти. Това е твой приятел. Топа да беше само един. Сумати хора се изредиха да ги говорят тия буклици. Всеки буклици, да. Щожество. Значи си за Mad Max. А Spotlight защо не ти хареса? Spotlight ми беше обикновен и дженерик, изключително извън темата си. Нали? Като филм не ми беше нищо особено. Интересна история, готино разследване. Очевидно хората са направили нещо big deal. Нали? С това нещо. И какво 90 свещеника и изчукали се по 10 момченца, това са около 900... Да, не, Spotlight изобщо не е истински edgy smell филм.
както се опитват някои хора да го обяснят. Не е задължително е да бъде еджи и смел. За мен спечелването на наградата е чисто и просто заради темата и да се дадеш гласност на темата. Да, точно, това е интерес. Това е нека да почнем, това е много интересно. Това е, да. Гласността за тази тема беше дадена по възможно най-шумния децибелен начин още преди 10 години, защото това е интересно при Spotlight. Това не е нещо, което сега откриваме и църква. Напротив, най-добрите ревюта за Spotlight е нещо къде са? От католическата църква. Католическата църква в момента е основала свой трибунал за педофили свещеници. Католическата църква и техния маркетинг да го духа. Са окей с това нещо. Да. Тоест, ако искаха тези хора да ме впечатлят, те няма да правят филм за свинствата, варварствата, зверствата и систематичните габи. Чакай да му знаем, си сляма, може. Си сляма. Добре, но нито свещениците педофили в католическата църква, нито проблемите си сляма ще спрат. Не, искам да кажа, че разследването Spotlight е публично оттама с шум. Филма не е истински смел, филма не е опасен, филма не е противоречив. Филма е грамотен, филма е прецизен, да е филма е добре направен. Искаш ли ти как да има смел критика към католическата църква? Това ли ти липсваше? Да има критика към идеята за може би критика към идеята за вярата. Що знаеш какво? Но това е много от персонажите направили. Това може би е, как да се каже, истинно и автентично към самите персонажи, които са вярващи и не искат да се позиционират като милитаристични атеисти. Но Spotlight в нито един момент, или по-скоро във всеки един момент, се правеше разлика между систематизацията на насилието на деца организирана и подпомогната от католическата църква и самия проблем вкоренен в цялата идея за вяра. Тоест, филма не беше против религията, филма беше против институцията. Да. Защо трябва? Това е своето. Ти само казва. Това отговаря на твоето представа за света и това, което ти искаш да видиш филм, да коментира това, което да критикува. Проблемите на религията са заради институцията. Да, и заради религията. Кое е по-големо? Религията е покрит лоши идеи. Те лоши идеи мотивират... Интерпретацията идва от църквата. Да. Както и да. Окей, Spotlight. Това ти кажа. Грамотен филм. Хубав филм. Много добре направен филм. Безупречен актьорски ансамбъл. Качествен в жанра журналистическо кино. Да. Но не е за Оскар за най-добър филм. Ма стига, бе. Но е по-добро от цялото президентско войство. Хиляда пъти по-добро от Арго. Но, да, ето пример към цялото... Цялото президентско войство, колко е смело по отношение това? Ти си го забрал. Кой е тоя Никсън? Какво е това Уотергейт? Да, аз казвам, че цялото президентско войство е един от най-великите филми прави някога. Филм е супер. Не, но на фона на Бруклин, Bridge of Spies, Марсианеца, който е хубав филм, обаче да, защо изобщо е Best Picture, да, включително и Bridge of Spies, който сме коментирали в ревюто в операция Кенон, че той е добър филм като филм, но е много слаб Спилбърг. Mad Max е ясно, че просто всички сме го обожествяваме, защото е... И завръщането така, са по-заслужаващи награда. Fucking Room. Room не сме го гледали, гледайте го на София Film Fest. Room го гледах предпремиерно благодарение на София Film Fest. Аз съм го гледах и самолет става, не за... Аз във фитнеса го гледах. Да кажа. Ти го спря. Самолет е легално, може ти го спря. Единствено, Big Short. Mad Max Fury Road и завръщането заедно с Spotlight. Това са четирите филма, които реално, обективно заслужаваха. Не, Сашчик, искаш ли да кажа един филм, който дори не беше номиниран, а е 73 пъти по-добър от Spotlight? Сикарио. Сикарио беше мазът. Съгласен. Същата работа с Найткроуър миналата година с Сикарио. Естествено. Найткроуър беше ощетен от към... Който някакво смята, че не е фъни. Те хората и за Омара смятат, че не е фъни. Аз Омара не съм го гледал още. Какво говорите? Но искам да кажа това, дето ти каза за темата и за героите и отношението им спрямо темата. Това толкова ми хареса, защото те разследваха нещо, което много ми хареса това, че всички имаха отношение към вярата и Марк Ръфало тази сцена, дето казва, аз никога не съм бил вярваш. Обаче си мислих, че като мине време, ще мога да се върна към църквата. Това беше и яко. Не просто разглежда, ами това нещо има отношение към героите. Ние мога да видиш тяхната борба за всичките въпроса. Да, това беше готин. Тоя филм работи филм, с... Да, грамотен филм. Филм е по-добър. По-добър от Арго. Филм е супер във всяко едно отношение, според мен. Това ми хареса, че не иска да е еджи, не иска да е показен. Просто супер добре направен, перфектно изграден филм от към режисура, операторско майстор, герой. Кой? Нищо няма слава в този филм. Момента, в който кардинал Лоу
коментираше атентата на ислямските фундаменталисти от 9 септември 2011 година. И той каза, че трябва да се прави разлика и че трябва да се разграничи атаката от религията на ислама. Идеология. И журналистите, чакай, журналистите коментираха, о да, това е добър ход за лоу. Тоест, тук малко ми беше накриво. Второ, това цели, не е филм, целият момент, в който журналистическия екип на Boston Globe, които бяха показани като толкова отдадени перфекционисти в работата си, ангажирани с идеята за социална справедливост, ангажирани не, с страдата различни хора, някак си едва ли не се разочароваха, че се е случил атентата от 9 септември 2001 и им спря разследването. Да. Това е яко човек. Ама защо? В реалната атмосфера на филма, да, те ще си кажат, това разследване е изключително важно, но вижте какво случва в момента с Америка. Той това е стана. Game changer. Не, според мен това беше показано като някакво ненужно, не. като прът в спицата на колелото. Чакай да дадем думата на Кирил. Искам така. Огромен минус не, за филма, според мен не е огромен минус. Това значи, че винаги има по-голяма трагедия. По-голяма трагедия 9-11. Да, и точно за това им взем нещата. Винаги има по-голяма трагедия. И героя на Марко Фаул нямаше търпение да се върне от Флорида. Тоест той не се интересуваше от това разследване. Ема не, той е журналист, човек. Ти си така. Да, имаш... Професионални журналисти. Защо бе човек, ако покажеш... Не има big deal. Ако покажеш, ако покажеш егоизма... Да, исламски терористи убиха 4000 човека. И без това е проблем. За звука няма да чуме това. Ако покажеш, човек и ти си егоист, и ти като пишеш ревю, искаш твоето ревю да е четено и да си го пусна преди Гошо. Тези журналисти бяха обрисувани като рационални, да, е. Смислени хора. Не. И не, да, върши си работа като професионалисти. И начинът по който техните персонажи, самият филм се отнесе с инцидента, с бруталния терористичен атак, с геймченджера 9-11 да. В филма, беше неглижиращо, аморално глупав. Аз не съм съгласен и не смятам, че това е коментар към качествата на филма. Не можеш да очакваш, не можеш да очакваш логически или как морално трябвало да се държат, просто защото са американски журналисти или защото трагедията е била по-голяма. Не можеш да го обръщнаха, обръщнаха го, неглижираха го. Не знам, според мен точно аз това е инструмент. Аз помня, беше 9-11 копа. Това е интересно. Да, бе, беше what the fuck. Да, беше what the fuck. Обаче ти не можеш да поставиш на място. И ти да го представиш на журналисти от Boston Globe, че реагират, да бе, дай се върнем обаче към нашето разследване. Едва ли не съжалява, че това е. Окей, те са професионалисти, за мен това са професионалисти, които те са за тях. Те са толкова дълбоко в разследването. Говорим за нещо, което не свършва с тия 90 свещеника и не е само в Бостон, да, разбираш ли? Да, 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 и не е в рамките на 3000 човека, които са загинали в един ден. По никакъв начин не го уважават. Да, излизаше като че да, о, фак сега заради тази история няма да може ние да си направим знаеш това. Знаеш ли какво? Обаче ти си прав. Слагаш на един кантар и моментално свършили живота и окей, никой няма да ги върне, кофти е. Обаче през цялото това време имаше една непрекъсната обаче това човек, който гледа едно дърво и не вижда гората. Ако и сценаристите на този филм бяха истински брилянтни визионери, които не се страхуват от политически коректни обвинения, те щяха да обвържат двете теми. Те щяха да обвържат най-нелема като религиозно разбиране. Те щяха да обвържат... А, прав си. Те щяха да обвържат най-нелема като религиозно престъпление. Те щяха да обвържат систематичната педофилия на католическите свещеници като религиозно престъпление и да направят едно цялостно, истински смело, истински противоречиво, истински еджи послание срещу тази социално прията болест на религията. Така, обаче да това, ще ще се това ще е целенасочено и няма да е фактологично. Филма не е за това. Филма не е за това, филма е по истински просто история. Okay, а не е не. Big deal. Не, филма не показва това, deal. Което трябва просто да покажа. Защо трябва да го извъртат така, че да набутат абсолютно всичко вътре? Това не е измислено. Това не е абсолютно получава се това наш тъпия ни спор. Това е бонус. Буквално с едно парче диалог могат да ги обвържат. А защо трябва да го обвържат? Не, щеше да плоснато с диалог и щеше някой да каже не го развиха, ни го злепнаха с диалог. Защото е пред нас. Защото това е пред нас и много хора се опитват да се направят, че това не се случи, че това го няма. Да, ама на тия хора, колкото и да им навреш в лицето гората, те пак няма да я видят и ще гласуват за Доналд Тръмп, разбираш ли? Що за Доналд Тръмп? Някой ще гласуват за Бърни Сандърс. Двата типа са неприятни хора. Вива Хилари Клинтон. Но... Нека да чуя Хино, моля се. Хино, има ли какво да добавя за Best Picture? Няма. Не, прекалено много време отделихме на Spotlight. Мисля, че са ни ясни мненията. Който не е съгласен с нас, винаги може да напише коментар. Fuck you! Така. Ти имаш какво да кажеш за Spotlight? Не, освен това, което каза. Казах си вече каквото страшно да кажа. И релефантно мнение. Смотен филм не е достатъчно силен, това е офицер. Как не те е следващата яка категория, Best Director.
Иньярито втора поредна година взима за най-добър режисьор. Заслужен ли е мексиканеца да има такъв успех в Холивуд? Американската гилдия. Човек пак е това, дето иска да кажа. Ние винаги спориме за едно и също нещо. Не дали е яко, а колко е яко. Е. В смисъл... На фона на... Джордж Мюр беше най-добрият тая година. Той си беше оставил сърцето и душата в този филм. Режисура отсека. Обаче Ревенант слаб филм е не в никакъв случай смазващ къртовски труд е направил този човек. Да си взима Оскара, въобще не съжалявам, че взе. Съжалявам, че не взе Джордж Мюр, но не съжалявам, нямаше че взе този човек. Нямаше как и на двамата. Да. Да си взима Оскар. Хората, които не... И да се махнеш. Хората... Според мен го играха от мексиканския. Да, да, числата пак си ги пробутаха този филм, за нищо не струва. Защо нямаше Сикарио за Best Picture? Просто шо, не може. Имаше повече от двама един мексиканец. Антимексикански е този филм. Да бе, Иньярито, втори пореден Оскар за режисура. По-скоро не е за мене. Разкошен филм, страхотен, на второ гледане е още по-добър от първия. Да, супер е. Но самия факт, че може в бъдеще да направи още и той ще прави още но филми. Но Mad Max, да. Mad Max няма да се повтори. Добре, оставяме го Mad Max, човек. Добре, знаеш какво? Не можеш да омаловажаваш качествата на Ревенант, само защото Mad Max е по-добрия. Спора е дали чашата с 12 годишен уиски е наполовина пълна или наполовина празна. За теб е наполовина пълна, защото мексиканецът ще си ще изпие малко и жалко, защото заслужава. Не съжалявам, да. Аз ще казвам, че тя е празна. Моята радарната. Моята е полупала. Мастермайнда Милър не спечели това, което му беше заслужено. Беше. Той трябваше да вземе Оскар. Добре, ма това не означава, че качествата... Аз съм разочарован. Аз съм гневен. Аз съм бесен. Джордж Мюр трябваше да триумфира. Ма ето той това казва. Не казва. Той омалважава качествата на един филмов шедьовър, само защото друг филмов шедьовър не е взел. Ти казваш, аз съм окей с това, че не е най-добрият филм взе, защото втория не е най-добър филм е окей, аз съм окей и се навеждам. Аз казвам, не се навеждай. Остани изправен. Не, и си бе, човек, признай, бе. Че си разочарован. Аз съм разочарован. Джордж Мюр не триумфира заради гениалното си режисьорско постижение в Opus Magnum, в шедьовъра Mad Max Fury Road. Окей, съгласен съм. Но постижението на Иньярито, така ли беше испанското произношение? Иньярито, не е по-малко заслужаващо, бе, човек. По-малко. Абе, брато. По-малко заслужаващо е. По-малко заслужава. Кой казва филма е лош? Кой го казва това? Кой ми казва то така излиза. То така излиза. По-малко заслужава. Не. Точно това е. Това е. Именно. По-малко, ти стигна защото до, трябва да си бос. Ти стигна до възела на проблема. По-малко заслужаващо е. Окей, добре. Просто защото няма да се повтори Mad Max. Добре, нямате ли проблем с двете поредни години, в които той е смисъл човека, колкото и да е готин и колкото и хубави филми ми е направил? За поредни кажа... години като Любецки за три поредни години. Аз кога направи, че съм най-добрия, бе? Ема при Любецки малко категория... трудно, наистина унищожи просто. Добре, обаче в същата Роджер категория да имаш Роджер Дикинс, който има 12 номинации. То човек поне... Сикарио е много хубав, ти ако гледате на Ревенант има по-добро. Не е така. Значи как може на Леонардо да му дадат, защото пет пъти са го номинирали и сега му дават за най-незаслужен, а пък Дикинс не са. А пък Енио Морриконе е бил взел, да. И никой не го бил отчел. Ао, боли ме, Фарас, извинение за, за тези. Е как Леонардо взима заради цялостни заслуги, а пък този не взима. Не, защото наистина Ревенант не е. Просто най-добрият Дани. Пак е, пак е. Ако Даниел Дей-Луис беше излязъл с някакво чудовищно негово си изпълнение, Лео пак ще се духа съм. Да, да, Лео тоест, просто беше най-добрият актьор, сори. Нямахме фактора Любецки, да. в категорията за най-добър актьор. Да, да. Иначе Лео пак ще да остане с празни абсолютно ръце. Абсолютно съгласен. Точно така, не значи, да че е зел. Не значи, че е зел за просто е така, айде, защото ни писна от мемове. Също, буквално беше възможно той пак да бъде. Факт е, да бъде унизен. Беше, за най-добър актьор и доминиран. Беше слаба, слаба беше конкуренцията. Въпреки че звучат като... Не слаба, не слаба. Копеле, Мат Деймън, който беше много уити в Марсианеца. Уити, ма той е... Когато имаш един герой, който изнася цял филм, обикновено това се толерира. Той го направи добре. Let me ask you about Room. Поправим с момченцето. Не съм го гледал. Не си гледал Room. Аз го гледах в София Филм Фест. На София Филм Фест. Това хлапе, трябваше да е на място на Мат Деймън. Защото то е най-силният момент в Room. Не съм го гледал, обаче съм съгласен. Както и хлапето от Beast of No Nation, може би наистина единствения наценен, черен филм тази година. Единствения. Не наценен. Аз бих казал само, че Fassbender и Eddie Redmayne бяха заслужили. Мисля, естествено. Eddie Redmayne беше по-слаб от Eddie Redmayne миналата година. По-слаб, да, защото там беше изключително трудна роля. Така, та да не е лесна, брато. Тук наши какъв проблем имаха аз с Eddie Redmayne?
Да, облича широк ли? Не, не, не. В, това, което аз ти имаш проблем с трансджендер хората. Не. Ти си бигът. Чакай сега си иска. Миналата година ролята на този човек, защо ми хареса и смятах, че заслужава Оскар, защото според мен беше физически адски трудно и имаше развитие. Не е да играеш олигофрен през цялото време. Или той не е олигофрен. Да, или с недък. Хората, които имат... Най-големи гений на 20-ти век. Не бе, човек, нямах преди това. Нямах преди това. Записано. Да играеш човек с недък е лесно, да го играеш от началото до край с недък. Имаше физическа трансформация, която е трудна. А тук, в този филм, според мен е Danish Girl, Eddie Redmayne играеше жена, още преди да се превърне в жена. Не видях... трябваше да е ментална трансформацията. Имаш и ментална, много, и физическа. Имаш пси... Как? За мен. Чакай малко сега. Физическата му трансформация винаги може да го накипрат и да заприлича на момиче. Не, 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 нямам предвид да, да изглежда. Имам предвид с тяло да го играе. Както Леонардо. Отношения, аз обичам физическите роли. Емоционалният заряд липсва на този филм. Освен Алиша Викандер, Алисия. Сета. Да, Алисата. От студентски град, малко коте. Съгласен. Тя е най-доброто в... Както най-доброто е хлапето... Нейният образ беше най-интересен, да, човек. Той позволяваше. И пак имаш малко забележка. Докато Eddie Redmayne от към... Да, съгласен съм. Няма, така че не е... Но не е лошо, аз това ти казвам миналата година. Аз това Леонардо го харесвам повече. Чакай, чакай малко. Маргарита Хранова какво има да каже по този въпрос? Ти гледа ли си Danish Girl? Аз горе-долу харесах този филм. Еди Редмен не го харесвам в ролята на Стивен Хокинг от миналата година изобщо, защото просто филм беше много плосък. Добре, някой да, харесва ли да ти реферира? Аз не го гледах. Аз не го гледах. Аз не харесвам, не смятам, че не казва, че ми е любимия филм. Беше някакъв ролята му е страхотна. Филм, такъв мисъл да си да, го гледаш. Беше уирд кола да чука крипа от фака, за да му направи деца. Това беше много дистърбинг за мен. Но Еди Редмен беше готин. Тук направеше едно и също през цялото време, просто се подсмихваше така. Да, и това беше. Е, това беше. Мигаше. Но това, че няма развитие, то е реално погледнато откакто е малък, нали? Историята му е, че от малък знае, да, че го има това не, нещо. Това е сложно в историята. Като жена. Така че защо да има такова развитие при положение, че от самото начало той си е бил женствен и си е женствен. Абе, Том Хупер е надценен, това е. Не. Не. Но Хупер е доста. То е подценен от хората, които не разбират от кино. Аз не разбирам от кино и да ти кажа, речта на краля е насилен Оскар. Но Клетниците е супер. Клетниците е мега филм. И аз харесвам Клетниците, е супер. И реча на краля не е лош ро. Не, какъв апологет, бе? Това е супер филм. Какво? Курс за хората, които не харесват Клетниците. Да, много много се пее. Тръгна... Не е заради това. Аз харесвам мюзикли. Къде отиваш, бе? Мюзикли. Ама не е да хубаво харесва мюзикли. Ще харесват мюзикли. И аз харесвам мюзикли. А Клетниците превъзходен мюзикъл. Да, превъзходен мюзикъл. Защото много се пее, не ти харесва. Не, харесвам го. Имаше нещо, което не... Имаше супер неща в този. Ху, как това е? Да, това е друга година. Дай да не го следва. Кой беше най-наценения филм тази година? Та година най-. Стрейт Аут оф Комптън, номинация за Оскар за най-добър сценарий, това е глупост, добре, че не взе. Друго? Рум. Рум, да. Изключително ценен филм на място на Сикарио, не е сериозно. Друго? Не, имаше кой да сложим там. Чакай, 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 имаше от актрисите май. Дженнифър Лоренс. Дженнифър Лоренс, да, това се превръща в синдром. Поредната, поредния образ. Това се превръща в много лош синдром. Та жена вече на 4 беше лоша, филма беше слаб. Прекалено е. И знаеш кое е прекалено? Сеси Уайлинг Блейк го тя взима, защото реално погледнато ролята е Бушит. Аз не, той е режисер, не, не харесва, само, сила, един, да фил, само един филм му харесвам. Това Трима крале. Не. Файт... Не. И то ще има филм Файтър, да, Файтър. Само Файтър, харесвам и то заради... American Hustle и Трима крале са безупречен филм. И The Fighter е, казвам. Джой явно е Bullshit. И Дженнифър Лоренс е изключително неприятен човек. Джой е тотален мес човек. Не, така. Грамотна актриса. Тя реално е... Отвратителна. Не, реално е. Не, не, пич, като обаче... човек е буклук, но, но като актриса е талантлива, да. Човек, бе. Колко пъти сте били заедно с Дженнифър Лоренс? Като... Аз си оценявам по-скоро като... Аз не съм прекарвал off-screen. Много време, но мога ти кажа, че е буклук. Като офскрин смятам, че е по-добра. Закона на Годвин. Мисля, че знам. Не, феминизма на Дженнифър Лоренс беше едно от най-неприятни неща тази година. Какво направи? Тя се пласира като човек, който е против. Разликата в заплащането между мъже и жени, въпреки че беше най-високо платена, най-високо платената актриса на 2014, примерно. Круто Дженнифър Лоренс и за почитателите. Искам да попитам Хранова, Маргарита, за най-добър чуждоязичен, нали така, чуждестранен филм. Какво ти е мнението? Сина на Сол. Така, Хранова. Поредния... филм за геноцида, нацистите, тегобата на евреите и така нататък.
Тия не спряха да. Знаеш ли защо? Тия не спряха да печелят от тази драма, разбираш ли? Защо? Защото е на английски. Има правило в. Задавам въпрос, какво правиш? Извинявай, не чух. Аз сега ще отговоря с това, което той беше тръгнал да ми говори за Омара. Значи аз сина на Сол не съм го гледала, не съм гледала нищо от тия неща, но може да гледаме Embrace of the Serpent на София Film Fest. Yes. И ще го правим. И сина на Сол също. И сина на Сол също. Не ми е интересен сина на Сол като история. Добре, мисля, че тук Влади има какво да каже за чуждестранните филми. Но, това, и това, че унгарците искам... спечелиха най-добър филм. Чакай да не кажа всички кажа момичето, бе. Това, което искам ще бъде гавра да не кажа нищо. Омара, Омара го няма, а Омара беше супер, но Омара очевидно го няма, защото няма, бил на английски. Няма, защото има, да, има, има някакво правило за foreign language, не случайно е, е, че ако имаш прекалено много реч на английски, не може да... Да, аз за Омара може скоро да за един филм да гледах. В истинските категории и въпреки че аз чух от един наш общ приятел, интересен аргумент против Омара, че бил жалка имитация на Бунюел, което е интересен аргумент, признавам. Аз харесах Омара изключително много. Перфектно. И мисля, че можеше да бъде номиниран за сценарий със сигурност. Да, и аз смятам така. Може някой от актьор, може жесток би... Жесток филм да. Беше това. Според. Жесток филм за сценарий, може би да. Но да, без, не, без Бунюел нямаш Омара. Както и да е, аз съм скандализиран. И според мен триумфа на Унгария, а не на България. И факт, че България не беше номинирана и то това го говорим на 3 март. Според мен е безумно проявление на тази конспирация срещу българското кино, която може да бъде обяснена от истинските български културтрегери, които са така едни симпатични, нехигиенични, антиинтелектуални, мошенници, които са готови да ви говорят, които са ви готови да говорят с часове за заговора срещу българското кино. Да, за щастие едно от позитивните неща на 88-то връщане на градите на Оскар, едно от малкото позитивни неща е, че те не се объркаха и не вкараха български филм, защото българското кино, трябва да го кажем, е пълно дъно. Българското кино е слабо и трябва да се говори за това, защото много критици, много хора в, в културния пейзаж на България се отнася с българското кино като към специалното дете. Детето, което страда от синдрома на Даун и трябва да му се помага. Ма да се запитва. Страда от синдрома на Даун. То страда от синдрома на Даун. Не, то страда от синдрома на българския Даун. Трябва ли да му се помага? Това за мен е единственото дете, което страда от синдрома на Даун в света, което трябва да бъде пуснато да се пребие надолу в стълбите, а не да му бъде купено балонче и да бъде поздравено и да му бъде казано, че е окей. Не, човек, трябва да. Трябва да се помага, да, но трябва да, да адресираме проблема. Адресирахме. Трябва да адресираме Влади в стаята и да, за да може да му се помогне. Съгласен съм, че нашето кино е неадекватно на фона на чуждестранното кино. Прекалено всяка слабо. Една държава, категорията е best foreign language feature, а не best foreign language recording. What? Не е запис. Повечето български филми са записи. Не тискаш едно копче, правиш някакви нечистоти в монтажната и ние... пускаш нещо лошо на добре. Да, Inglourious Basterds е пример за един български запис. Защото точно това правим. Ама доколкото знам, нали, много хора реагират пак ли за Холокоста, стига си си ги бутали. Доколкото знам, този филм първо е страхотен като тема, някаква била брутална, не съм го гледал. И второ като... Да, някакъв експериментален... творчески такъв порев има за този филм. Не е просто дай сега ще си случва... А дали е само заради Еврейтин и Холокост? Да, просто явно е добър. Очевидно бил добър. За разлика от нашите общи планове и статична камера, защото това било търсен ефект. Не. Какъв търсен ефект е, човек? Това не е търсен ефект, това е нещо, което искаме да забравим. Отблъскващо слаби български филми. Лош. Ху, искам да ви питам тогава за следващата категория. Най-добри визуални ефекти, аз понеже тук имах проблем с печелилия Екс Махина. Аз нямам огромен проблем. Аз исках всички категории, в които Opus Magnum, шедьовър на Mastermind, George Miller, Mad Max, Fury Road е номиниран да спечели. 10 от 10. И съответно исках и в категорията за най-добри визуални ефекти, но Екс Махина е безупречен филм, брилянтен филм. Поредният филм, който е по-добър и от Spotlight и от The Room, според мен. И Оскара за визуални ефекти не ме скандализира, не ме изпълва с гняв, но смятам, както че... Както за Revenant. Но смятам, че Mad Max трябваше да спечели. Не. Да, Star Wars. Или The Walk трябваше да е номиниран. The Walk трябваше да е номиниран. Чекай, като чува някой да ми каже, че не бил... Че номинацията на Star Wars за най-добър монтаж е абоминация.
Содомизация. На Star Wars. На Star Wars. Само защото ти не харесваш Star Wars, това не е верно. Монтажа му е безупречен. Както ти обичаш да кажеш, той е шедьовър. Аз съм сигурен, е че монтажите. Аз съм сигурен, че Маргарита Хранова се отвръщава от цялата идея. От цялата идея за Star Wars. Star Wars Episode 7 е връщна екстраваганца в обстоятелството, че този филм се състезаваше в категорията за най-добър монтаж. Искаш да кажеш, че влизам в профила на хипстърки, които не харесват Star Wars. Къде ти е дволитровката? Ти се чувстваш перфектно в това. Наши Mad Max не заслужава. Наши, що Mad Max не заслужава? Това, между другото, е такъв аргумент, който аз съм склонен да уважавам, и когато си заснел тонове материал с 85 камери и ти да си избереш определени гледни точки и да ги монтираш. Монтажът не е само това, не е френетичното тук. Монтажът знаеш какво, няма нужда на тебе да ти обяснявам. Може да са 5 кадъра в целия филм, както беше Birdman, който беше номиниран, вътрешно кадров монтаж и такива. Нека да правим тази разлика. И нека да правим разлика между това, че аз не харесвам един филм, като цяло идеята не харесвам и всичко свързано с него е буклук. Това е доста адекватно. Да. Fuck all ти that. Просто не обичаш Star Wars, това е. Fuck all ти that. Не обичаш, ти го мразиш, не знам защо. Не мога да кажа монтажа на Star Wars, обаче да кажеш, че например за дете не заслужава. Урина ли казваш? Уринира на вашите аргументи. Вашите аргументи не струва. Както и да минем се. Добре, нека да четем факта, че един от бойкотиралите Оскарите, да. Квентин Тарантино, пак филма му... Курс за Квентин Тарантино. Филма му забърса Оскар, не Дженнифър Джейсън Ли, която беше много симпатична, като разбита уста. И трябваше да вземе. Нос, да, не, тя, Кейто, аз бях за Кейто. Аз мисля, че Дженнифър Джейсън Ли трябваше да спечели Оскар в нейната категория. Тя беше суростепенна. Превъзходна роля. Кейто Уинслет. Отвратително качествена роля. Чакай, че тя беше водеща ли? Не. Поддържаща. Поддържаща? Дейзи Домъргю. Не. Дейзи Домъргю. Не. Свърнем отново на Енио Морриконе, който коментирахме. Да. Човека е на 106 години. Аз е така, толкова го харесвам. Той е жив гений, този човек. Ако някой каже, че Енио Морриконе не е лошо, не е човек. Той е бог. Разбираш, той е бог на земята. За мен е, нали, Джон Уинът е най-големият. Защо всичко трябва да е обвързано с религия? Не бе, човек, той е просто е невероятен. Обаче му да, ето това е Оскар даден по... Хареса ли ти реално? Хареса ли темата е супер, ма тя е 5 минути рециклиран материал, бе, човек. Рециклиран материал от всякъде. Кур, и ще ми кажа, че Star Wars бил нямал нови теми. Абе, я fuck you, бе, да, бич. Да, но понеже знаят, че Джон Уилямс той да. Се лоял от Оскари. Той е 50, да. Той е номиниран. Сикарио имаше много хубав. Сикарио, това е моя победител тази година. Смазваща музика. Като интересна, сам, драматургично интересна. Не просто яка мелодия с изведена тема. Да, смазваш да, филма в драматургично. Да, много добре, да, докато да, просто е класически Енио Морриконе. И курс за музиката на Mad Max, която е трейлър мюзик. Сравнение с номинираните. Хубаво е. Не, значи това ми е най-любими филм тази година. Не. Обаче за някакъв трейлър мюзик, бабам-бабам, която работи във филма, не става. Не, в момента се звучиш като неприятен хипстър пред Народния театър. Трол. Отиди и намери си това твоя приятел. Шалче. Да се обесна. Намери си това твоя приятел от... Плодив и си пийте бирата някъде с него и си е така си блъските, че не бил. Си лапаме шкерените пръчти. Не сте приятели. Трейлър мюзик, бе, бате, нищо няма, няма изведена тема, не работи. Okay, това е някаква музика, дето от бабам-бабам, нищо не значи. Бабам-бабам. За да дам дума на Маргарита Хранова, в нейната сфера, в която тя е добра, а именно музиката. Best song, Writings on the Wall. Как се казваш това? Writings on the Wall, така се казваш. Bullshit. Сам Смит. Сам Смит, Копеле, от Spectre. Изключително слаб филм и за Джеймс Бонд, и изобщо като филм. Гадна песен, неприятен гадна изпълнител. Песен. Много гадна песен, да. Някакви хора седяха и я хваляха, защото той бил достигнал до някакви невъобразими височини с гласа си. До на 6 октава. Абе на майка му путката мога да достигна. Това няма да ми изрежа. Искрено съм. Песента не струва. Филма не струва. Не, гледай, аре сега, нека да... Младо Скопеле, песента е много. Нека да, аре сега да забравя цялата тази тъпотия. Ако тази песен не е спята с някакви висоти достойни за контрати, драматургично самата... песента не е лоша и във филма не беше много лоша. Нека не се лъжиме. Ти просто си... ужасна да го слушаш. Оги, видя ли какво ти направи Оги? Кво? Иска да те наръга и да те обеси. Кой за Оги? Той е... Оги е човек, който не разбира от нищо. Иска да ти направи Дейвид Карадайн. Някакъв русофоб там. Не ами е русофил, извиняе. Ще коментира кино. Ти се върка зловещо, звуковно и епически нека да скоро на Mad Max. Абе, стига бе, човек, топ още е за скоро за Mad Max. Ще бъдеш бит. Скоро на Mad Max не беше номиниран и се справил. Не, но не може да го, не може така да го утрепиш. Сам Смит,
Спектър глупости. Не бе, чака са. Не, не бе, но как оценяваме една песен? Тази категория беше порнографска. Как мога да какви са критериите за оценка на песен? Песен Нюанс Сиво за песен, бе. Това са глупости. Да, защото не бяха тъпли. Не, защото не бяха избрали на Ели Голдбурна. Да кажем... Like you do, това е по-хубавата песен. Не, аз не разбирам от, от музикална композиция и някакви такива добре, неща. Бате, ти слушаш как оценяваме една песен? Ми, първо, трябва да те трогва по мелодията. А, не, трябва, не. Текстът не, е човек, хубав. Това трябва как се изпълнява. Не. Сам Смит, нито музиката е хубава, нито изпълнението му е някакво готино. Не, не става, не. Ама елче, чакай бе. Аз не харесвам Пикасо и какво? Курс за Пикасо ли? Не е направил нищо за изкуството. Как се сравняваш Сам Смит, бе? Е, това е престъпление, бе. Как може Пикасо да няма? Сам Смит. Не, бе. Сега не го сравнявам, казвам, че не може, да, не може да казваме оценка за песен само на това дали на теб ти харесва. И на мен значи, не ми харесва, ужасно мислите ли, че тази песен е адекватна за филма и за опенинга? Звучи първо като да е. Опенинга беше доста стъпта. Звучи като да е. Не, опенинга е супер. Интрото е, как началото на филма е най-якото начало? Не, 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 а, не първата сцена, а опенинга. Тентикъл порно е сцената с... Кредитс. Тентикъл опенинг, бе, опенинг. Ема не опенинг. Това се опенинг. Не колд опена е сцената е преди надписите. Опенинг кредитс, хуйо. Да. Има разлика. И ти каза, че ти харесва Тентикъл порно, тогава спорихме за това, Тентикъл порно беше як според мен. Както в мъжете, които мразят жените на Финчър, ако сложиш вместо Bullshit Сам Смит, Карано и Трент Резнър, щеш да имаш много по-добро. Но вече виждам. И мя растия да... Ми някой, който да го направи, бе. Не, бе, човек, има го и елемента тук, за добре, това Адел, мен не ми харесва. Добре, Адел, с Skyfall беше много по-добро. И според мене. По-добро изпълнение, но, по-хуба музика. Но, ма, между и текст беше по-хуб. Не разбирам аз от това нещо. Кому да разбирам? Опенинга не беше лош. Кое? Лана Дел Рей трябваше да я вкарат да направи една песен. Young and Beautiful. Да, между другото Лана Дел Рей ще е много шепасна. Да. Тя е супер. Според мен е ужасна тази песен. Тя е единството нещо, което хипстерите схванаха. Като вземи високи, okay. И мен ме дразни, но не мога да съдиш само това, защото той е бил гей или взимал високи. Ясно, обсъдихме тук някакви статуетки, обаче какво мислите за самата церемония? Не може да подминем цялата тази този бойкот и тази пародия и Крис Рок с... изключително нетъл... Кидрок. Кидрок, както Пети Буйоклиева ли, коя беше тая? Абе, да бъде приятел. Кидрок с изключително неприятен и нетълътлив глас водеше церемонията и пускаше Obvious Jokes. Ти го чувал от Доблажа? Не, остави Доблажа. Една-две хубави шеги, но като цяло всичко така... Самоиронията, беше ли самоирония? Самоирония? Какво може би... за воденето? Може би първо дамите да кажеш. Дамите. Ти гледа ли? Не успяха да гледат церемонията, така че ще... Легна да си спиш. Другите дами. Дринов, домакинята. Ами аз съм склонен да се съглася с Влади. Всички видяхме какво се случи с хаштаг The White is Oscar Saver или What the fuck. Oscar So White. Oscar So White, Save the Black Children. Няма значение. Всички видяхме на къде отиват нещата. Беше просто очевидно, че чернокожия Крис Рок ще отиде в тази посока. Смятам, че той беше длъжен да пусне 2-3 шегички, но те трябваше да са 3 и цялата церемония да не бъде подчинена на това нещо. И което е най-лошото, че аз очаквам той да пуска такива шеги. Той чернокос. И аз ще да се гавра с всичките помяри. Обаче мене ме дразни как са всички застане. О, oh, very funny, yes, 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 we are racist. И всички пляскат и се поздравят. Имаше и фъни. Две неща да, бяха фъни. За Ръхачето да, и за това. И за да. Да, е, съгласен съм. Обаче мене ме дразни това, че в стремежа си, нали, да... Покажа, че са окей с всичко, че да, са широко скроени. И да не говорим, че сега като тръгна с чернокожите, имаше ли такива Asian American? Имаше един, кой беше Джоан Чен. Да, не знам, че не беше Джоан Чен. Тя е много възрастна вече. Беше този, не мога да му произнеса името, корец, който е страхотен. И те искат да има diversity show. Няма Asian American в щатите ли? Или няма някакви други? Те като тръгнат с квотите и това нещо ще отиде.
Общо взето намирам цялата простотия за квотите за наистина простотия и че трябваше да бъде споменато. Да, аз смятам, че има известен проблем все още в Америка с расизма, който те не може да си решат вече толкова години, но не смятам, че изкуството и Оскарите трябва да бъде подчинено на това нещо. Да, това е баси рекламата. Да, Холивуд са направили повече, не знам, Влади ще се съгласи за решаването на расистските проблеми в Америка и те ще атакуват точно това, защото Уил Смит не е номиниран ли? Не бушите. Егаси, не са номинирани. Джей Джиленхол беше номиниран. Ние трябва ли да кажем, че хората с бради са пренебрегнати? Или хомосексуални, или каквото искаш. Не съм съгласен, не ми харесва това нещо, но не смятам, че по дефолт трябва да кажем, че всяка една шега беше малумна. Имаше и такива, които се получиха. Трябваше да не казваме по дефолт. Добре, сравнение с феноменално якото откриване от миналата година на Нил Патрик Харис, брато. Е, феноменално, това е... окей, други хора не го харесват. Да, беше по-тъпо. Супер яко е, човек. Аз обичам да има танци, манци. Да, да, по-яко да, е, по-креативно да. Е, виждаш, имаш... Беше... Аз на Сет Макфарлан го харесвам, човек. Аз харесвам Оскарите по принцип, не им се дразна. Просто ми е, страст ми е. Квото и да кажа, някакви смешки, ако има знамесени ти, филми... Ти ако не харесваш окей. Оскарите, щеше си в Германия в момента. Да, да. Поздрави за Бла. Благодаря. Кур за Бла. Да го поздравим така. Ти какво? Можеш ли да надградиш? Не, не мога. Или като малко. Може да ги, може да нахрани, може да нахрани много повече. Няма смисъл да се спускаме в детайли. Това беше политическа порнография. Това възвестява смъртта на меритокрацията. Абсурдна глупост. И сега започва дисертат. Няма какво да надграда, обаче. Наистина, малко неща, които не са крайно негативни и наситени с хейт, могат да се кажат и да опишат тази гротескна церемония. Луиси Кеги изгаври както трябваше, бе, човек. Да, монолог на Крис Рок. Тази церемония всъщност беше расистка. Спрямо белите. Това беше едно... един гнусен, мазохистичен ритуал по самобичуване на белите, добри либерали, които се обединиха около този напълно измислен наратив за расистския Холивуд, който не е така, даже напротив. То не е така, и то, това не е от 2015-2016 година. Не, това е от 100 години, бе, човек. От 2016 да се говори за расизъм в Холивуд, извън расизма спрямо белите, който е новата политика на либералния елит е отвратител. Според мен, нали, аз чух до сега какво казвах, сега ще кажа и другото, което противоречи на това, което казах. Остави дали е расистки самите номинации. Значи, има, може би има един такъв проблем, който не е расизъм, е предразсъдъци, които всички ние имаме. Като се качи циганин и ти се прибираш и то, що не го проверяват, нямаш нищо против тях, но си подчинен на това нещо. Човек, той е по-силно, не се смей. В смисъл, също е с чернокожите. Въпрос е колко чернокожи, например, са в сценарния екип на Breaking Bad. Няма чернокожи. Що няма чернокожи? Що няма жени? Мишот не са талантливи. Не е верно, това не е верно. Това не е верно, човек. Това мислиш, не е верно. Че някой конкретно не е избрал еди кой си да, талантлив, да, защото... Да, да, чувал ли си, когато не ги записват? Чувал ли си то на значи, NBA? Значи всеки момент ще кажеш, че... Да, на NBA един от най-големите собственици на клубове, какво казва? Какво? На NBA как мога да отидеш по телевизията или как мога Мел Гибсън да отиде да каже някакви такива по отношение на евреи, на негри и на такова? Това е невъзможно, бе, човек. Абе, ти Social Justice Warrior... Как мога да си малумен? Да. Не, смятам. Ти какво ще кажеш за антисемитизма? Ти Social Justice Warriors ли си? Не. Курза малумите, курза расистите, курза антисемитите. Да? Епопечно. Не си ли съгласен, бе, Влади? Не. Дай да го кажем значи, това. Сега, има проблем. Има проблем, който не се решава с White Oscar. Това е техен проблем, който те трябва да си решават. Добре, защо има дискриминация срещу Маргарита Храма на Златния Орфей? Да. Може би самата Маргарита Храма. Въздържам се от коментар. Не. Защо? Не се въздържи. Чакай е жена. Малко, един полудяй, бе! Няма да закриваме преди да сме коментирали най-важното нещо. Това с жените, негрите и така нататък, що не влизат някъде. Аз също не знам, имаш ли конкретни примери, в които някой супер талантлив човек отива някъде и е жена, и е жена. Дава си да. Сценария и те и казват... Абе, Цезар, гледал ли си? Да. Еми ето, това ти е нагледен на пример. Едно време в Холивуд е било така, ако си жена, нямаш право при режисьори, ставаш монтажи. Така. Това е проблем, който намира отзвук и в днешно време, човек. Което трябва да се решава по някакъв начин. Как се решава този проблем?
Не е наша работа. Квоти. Не, не, това е. Не, квоти. Кво за квоти? Квота за жена. Повече чернокожи скьори. О, що няма чернокожи скьори и пловци? А, така, факъм, дайте квоти. Ето де, монтажистката на Mad Max е жена, примерно. Те всичките монтажисти са гении, са жени. Жената на Майкъл Кейн не е. Добре, стига сега. Кан. За малко щяхме да изпуснем най-важното. Извиняваме се на публика. Леонардо Ди Каприо. Ние бриф ли го споменахме, обаче той момчето взе Оскар. Дай думата на друг, защото аз ще хейт. Дългоочакван. Ти? Еми, не му е най-добрата роля. Така е. Просто му е. Кажи нещо, което не знаем. Еми, как да не му е най-добрата роля? Аз много харесах сцената с коня. Но реално се чудих, бе, тоя човек умрали от миризмата на тоя кон. Там се е засилил и познай какво ще стане. Сега пада. Леонката направи зверска роля, бе, се излайте, бе. Не, бе, факт е, че не му е най-добрата роля. Ми, от реално тези, не за знам които не е факт. Времето. Как се сравняват две роли, човек? Кажи, как се сравняват две роли? Как сравняваш Лоренс Оливие, който излиза и рецитира Хамлет като такова, и как оценяваш някаква роля на човек, който се гърчи за оцеляване и лази през цялото време и се прави? О, не съм виждал Леонардо Ди Каприо да лази и да гърчи не. И да се плюнчи ли бе, вате? Не, ма, това е за 30 секунди. Пак виждам Леонардо Ди Каприо, това е за 30 секунди. Не, за 30 секунди, през целия филм за 30 беше. Секунди, тази сцена трябваше да бъде много по-кратко, отколкото. Чакай, ще го става по-за друго, бе. Не мога да ти изиграя дали ролята в Авиатора и в Вълкот. Как ги сравняваме, Влади? Как ги сравняваме? Как ги сравняваме? На базата на какво? Как ти влияе, бе, как ти влияе тази роля? Не. Това е субективно. Да, обективната пълноценна природа на персонажа. Колко пълен е персонажа? Хауърд Хюз. Тоя капут, как се каже, от Вълка от Уолл Стрит. Джордан Белфорд. Те са истински личности, искам но да, глас е бил. Въпросът ми е такъв, даже не знам как да го знам, защото не мога, избягам и мисълта. Персонажа определя се от актьорското изпълнение. Според теб, изпълнението на Леонардо е по-слабо и затова не дава пълнота на този не персонаж. По-слабо. Или това, което има. По-добри, човек с неговото изпълнение, той извежда. Това е като Шерън Стоун в Първичен инстинкт, поне си говорихме. Този персонаж е елементарен. Шерън Стоун е такъв кастинг и така го изиграва, че го прави дълбок, пълнокръвен персонаж. А Льонката, с това изпълнение прави един персонаж, който може да не е толкова пълнокръвен на сценарий, го прави пълнокръвен. Той за мен това е съвършена роля. Физическа роля трудна. Дали е по-добър от Авиатора? Не мога да кажа, защото е може тъпо. Може да кажа нещо. Мисля, че с Лео има един байъс и всички имат проблема с това, че той толкова много е играл и всички говорим толкова много за него, колко бил готин, колко трябва да спечели 50 000 Оскара. И в момента дори ролята да е много силна и много готина, хората го сравняват задължително с нещо преди това. И да, не мога да кажа Авиатора. На мен аз също много харесвам в Авиатора. Да. Обаче, понеже Авиатора сега съм гледал преди 2 години, примерно. Сега ако го гледам, не, на базата не, на това колко филма Лео има след Авиатора. Да, и цялата истерия около Леонардо Ди Каприо е доста. Именно, да, и малко се замъглява погледа. Това ме притеснява, че той прави добра роля и ние го омаловажаваме. Защо като кажеш, не му е най-добрата, ти веднага чуваш, той е направил тъпа роля. Защо аз чувам, че ние сме дали Оскара на Леонардо за цялостно творчество, не за най-добрата не, му роля. Давахме му за супер добра роля. Най-добрата ли му е? Същия проблем, който и с Departed. И Скорсезе. Да. Аз тук съм съгласен, но Departed лош филм ли е? Ми не, аз не съм казал, че ролята на Хю Глас е лоша, бе. Ти чуваш, аз като така... Да, бе, да, бе. Не, бе, да, наши защо? Елче, много си прав. Наши защо? Наши защо? Си детствен. Защото свикнах някакви тъпанари, които не разбират нищо да го хранят. Не, бе, ти си като някакво пичка, бе, бати. Ти искате някакво пътка. Ама ти на как да не сме, бе? Емоции, някакви менструални, вагинални емоции тук от теб. Леонката направи зверска роля. Заслужен Оскар. Трябва да честитим на Леонката. Браво, Лео! Гледаш ли? Леони! Леони! Много обичаме Лео. Курза екоактивизма. Колкото и да не сме съгласни. Директно, понеже чистачката влезе току-що и не сме си платили найма, трябва напълно много бързо, going in 30 seconds. Искам да благодаря на Маргарита Хранова, която
не успяхме така да се насладим през цялото време как говори, защото преклено много говореше. На Димитър Динов за това, че консистентно си запълваше времето с булшит. Няма, нищо не искам. Какво? Може ли да кажа? Не, тя е като типичен женски образ във филмите. За красота няма никаква роля. Няма да издържи теста нория, как ска. Някакво предаване седи пълна тишина, просто за да имаме женски образ, за да не ни обвиня за сексизма. Така, какво се чисти фото? Следващия път ще имаме и негър вътре. Да, да, Оги, Оги. Няма да е негър, ще има една боя. Благодаря и на Влади, благодаря и на себе си за това, че имам търпение да се занимавам с Димитър Дринов и прищевките му. И благодаря отново, че станахте свидетели на нашия подкаст. Надявам се да ви е бил интересен. Всички критики и коментари ги приемаме под всякаква писмена и SMS форма. На кратък телефон отдолу ще го изпишем, може би. Subscribe за нашия YouTube канал, шервайте ни, обичайте ни и ще се видим следващия път. Може би ще е съвсем скоро, кой знае. Довиждане!